Госпожо, как се казвате вие? Пенка Кънева. Така, преди 2 месеца съм ви преглеждал. Да, на 6 януари. Вие имате оперирана жлъчка. Да. Така, аз тук открих камъни в каналите на черния дроб. Да. Аз не вярвах, че болките, които имах, някой път имах чувството, че ми експлодира черния дроб. Не мога да се обърна на нито на дясната, нито на лявата страна, но не вярвах, че това е от камъни, че имам камъни в жлъчката, в жлъчните пътища, след като ми опира на жлъчката. Аз смятах, че е заболяване на черния дроб. Но като видях какви камъни изкарах от билките, които ми дадохте, направо се изненадах. Такова голямо количество кадив с побра. Много камъни ли изкарах? Много камъни изкарах. Първия път бяха много едри. След това изкарах средни. Имаше, как да кажа, колкото 2 грахови зърна. Бяха средните. Средните? Да. И след най-накрая изкарах като песачинки. Ситни. Имаха цвят на жлъчния сок, тъмно-зелен маслен. Тя големината им е в зависимост от това къде са били в каналите на дроба. Да. Защото има дебели канали, има и тънки канали. Но това всичко е пречело на черния дроб да работи. Пречело и много ме боля, след това и големи болки имах, но сега отихнаха може би от 3 седмици. Даже вече не чувствам, че имам черен дроб. Не го усещам. Преди постоянно ми беше като камък. Все едно една турбичка с камъни, накъдето се обърна и тя натам се извърта. Много болезнено. Имало и нощи, когато имам чувството, че ще ми експлодира черния дроб там, в район. Толкова тежко. Август месец 2009 бях в окаяно състояние. Но не вярвах, че е камъни. Се страхувах за черния си дроб и пазех много стрикна диета, много и нямаше полза. А сега? Сега пак пазя, защото и бъбреците не са ми добре. Но черния дроб не го усещам. Добре, благодаря ви много, госпожо. Госпожо, с вас щяхме да пропуснем нещо много важно. Вие преди имахте едно разтреперване. Да. Да, имах разтреперване, което като се появи някъде втората половина на 2009, отначало по-рядко и по-кратко, после става по-често и по-често и продължаваш някой път до половин час. Се разтрепервах и се обезсилвах. Да. Както пия билките, не съвсем от начало, да речем след около месец, това нещо изчезна. Сега не трепера никога. Треперенето изчезна? Изчезна напълно. Добре, благодаря ви още един път.